Има проявени интерес, има инвестиционно намерение, има общински съветници от Америка, предполагам да дадем на тях думата. Само учителите си пак са населеното място. Да се бе виждала. Какво да кажа? Човека, който проявява интерес, живее в Америка, мятам, че има възможност. Даденото лице е брат му, който ще го представлява явно и на търга. Това е един плюс за сила, когато наистина че на търга е малко придобивка. Не само, защото табачка не беше ли също това? Дали само даваме и изгради и после нищо не се не за хората, но за... Значи аз за табачка мога да кажа, че ремонта на покрива, този, който купи сградата, само за да направи ремонт на покрива, му струваше 3 пъти повече, отколкото са продадени жители. Той сега беше също. Значи тези сгради от сентиментална гледна точка, ако се запазват, и в един момент червопът няма да струва нищо. И нищо и за хората. То всяко има закон. Да, нищо. Значи, две работни места да се открият все нещо, отколкото да стои. Това окончателната цена е 285 хиляди. Как се е виждало? Ние не съм я виждала, се казвам, че не съм я виждала. Виждаме как значи окончателната цена. Това е интерес. Ще при началото. Начало цената, аз не мога как окончателно. Да. То търга ще покаже да го Не, това е на цените. Това е да се покаже. Добре, ще имаме инвестиция, но за мен цената е малко. Цената е доста голяма. Дори на 3 етажа. Но дано имаме инвестиция и той човека ще трябва да вложи наистина в много средства за изграждането на новото съоръжение, което ще прави там, дом за социални дейности. Инвестицията ще бъде над 3 милиона. Аз казвам, да ви кажа, имам опит такъв смисъл. При живота е много такива, съм надавал, ще ги кажа, каквото не го направил. Да се продава, какво ще прави едно човек, да му мене кредит, да прави каквото иска. Да се продава, да влезат някакви пари, защото да стане негов имот и после по закон е задължен да го поддържа, ако го поддържаш, да правят както или какво там ако пречи, да се махат, ако има как във всички села да станат тия неща, такива непотребни сгради да се продадат, ама няма как. Вече, какво ще прави това и какво ще разкрива работни места, като ни разкрива работни места, сега да няма работни места, да видиш. Много виждам да се маха колко се може, подобно такива неща, било в Мечка, било в Пирко, Штъркъл и там такива обекти, няма кой. Вече, колкото по-бързо, по-добре. Иначе остана и тук за общината е, но не иска да се поддържа. Дилемата с докладната, че е малко така, да се иска наистина разрешение от министъра. Не само по съгласие, да, решение. Ние попадем по член 1, в алинея 1. И дилемата беше, че за да се пусне това нещо да се смени предназначението, трябва да се направи да се направи инвестиционен проект. Инвестиционният проект във всяко едно нещо, знаете,
случая хората и инвеститора, ние не може да им гарантираме, че те ще станат собственици на този имот да търгят. Това си е търг публичен, всеки си поиграе, се вземат, така че и по тая логика ние предприемаме, даже говорим с Министерството на образованието, с госпожа Колева, която е точно това е този отдел, държавна собственост на Министерството, и каза, решението е, нали, продавам, съставяне го собственост, оттам нататък той внася при вас и пак процедурата трябва да е през общината до Министерството на образованието. Нищо не мога да направи независимо от чертата, без да. Това, което е за социални услуги и че наистина уверението е, че ще бъде за модерен статически дом, който казва, че няма на територията на държавата. Тук и на още едно място казаха, че това е на две места, което, нали, като предвид първоначално така първичните контакти, които с лицата, сериозни хора, които са сериозен бизнес, с възможности и това, че искат да направят в родното си село. Нещо, което да се запомни, тъй като поне на стари години, като са приберени, където да имаме къде да набира някакви. Така че аз смятам, че инвеститорите са сериозни. Това е оценка, виждате, че данъчната оценка е 60 хиляди, а пък реално цената е с ДДС минава малко на 300 хиляди. Това е оценка на оценителя, това оценка е направо. Мисля, голяма ли? Той си носи отговорност. Някой друг? Кой е Гранев? За Калянка. Валинка Църкова. Тодор Тодоров. 4 гласа за, се допуска до гласа на